Ezer tutun. Edin ustama, edin. Vodopada. Gore ezerci. Na fjorda. Пахни его там, мама. Една, дойдохме на преки столен и какво от това? Има така мъгла, че нищо не може да се види. Светна? Светна, да. Оле, верно. Да. Сега остана да видим и гледката над фьорда. Е, цепката. Та цепка, след време скалата ще се отцепи и ще иде в водата отдолу. Но няма да е скоро. Замъгливо. Заради мъглата не можахме, ама на вцепката на прекия столен. Добре. То за тебе са... Сериозно лице. Ето ни. Дойдахме. Какво? Чакаме. Мъглата.